10 минути след 8.30, Европа сутрин продължава в неделя. Вчера ви показахме интервю с палестинския посланик у нас, след обявеното като сделка на века споразумение от американския президент Доналд Тръмп за мир в Близкия изток. Какво следва? Нашият колега, журналистът Николай Кръстев, разговаря и с израелския посланик в България. Неговото интервю ще видим след минути, а Ники Кръстев сега при мен. Здравей! Здравей, приятно ми е да бъда твой гост. Какво ще видим, какво ще чуем по-скоро? Ще анализираме и самата сделка, след като видим в следващите минути интервюто с израелския посланик в България, но най-важните изводи, които ти направи от интервюто с палестинския, което показахме на зрителите на Европа сутрин вчера. Да, може би така най-важният акцент от интервюто с господин Ахмад Алматбух, посланика на Палестина у нас, е това, че тази сделка не е справедлива, че това не може да бъде компромис, защото не е бил сключен с така желанието на другата страна, на палестинската страна, и че финансовия пакет, който се дава, не може да купи в крайна сметка статута на Йерусалим и желанието на палестинците да бъдат, да имат своя независимост има държава, макар и в документа да се казва, че наистина това е възможност да получат такава държава. Това каза господин Матбух. Сега ще имаме възможност да чуем и Йорам Елрон, посланика на държавата Израел. У нас това е негово първо интервю, нека да кажем, в българския телевизионен ефир, специално за телевизия Европа. И той в толкова ключов направи момент. Да, наистина компромис в такъв ключов момент да поговорим за тази сделка, сделката на века, която обещава според Израел да реши проблема и да даде възможност за трайно решение на проблема в Близки изток. Знаеш, че това е ключовият проблем в този регион. Решаването на арабско-израелският конфликт, който трябва да му бъде поставена точка. Дали е така, обаче, честно казано, ще имаме възможност след интервюто да разговаряме. Поговорим. Добре, нека да видим сега интервюто с посланика на Израел у нас и след това продължаваме разговор в студиото. Благодаря, господин посланник, че приехте поканата на телевизия Европа да бъдете наш гост. Good afternoon. Господин посланник, ще реши ли сделката на века най-стария проблем в Близкия изток, който познаваме през последните 70 години? I'd like at the outset to say that Israel has been yearning for peace since it was established. От самото начало искам да кажа, че Израел винаги се е борил за мир от самото си създаване. Израел има прогрес в мирните си сделки с Египет, с Йордания и също така и с преговорите с Палестина. Now this deal strikes for the first time a fine balance between Israel's security and national interests and the aspiration of the Palestinian for self-determination, namely a state. It paves the way for a Palestinian state. Тази сделка постига баланс между изискванията на Израел относно неговата сигурност, както и желанието на палестинците да имат държава. It paves the way for a Palestinian state. Тя слага началото на пътя, който Палестина трябва да извърви, за да има собствена държава. So basically you have a win-win situation. И в общи линии това е ситуация, в която и двете страни могат да бъдат победители. And we urge the Palestinians to rise up to this challenge. И се надяваме палестинците да могат. Палестина и Арабската лига, господин посланник, всъщност отхвърлиха предложението на президента Доналд Тръмп. Това какъв сигнал е според вас? We know that for the moment the Palestinians have rejected this deal. We hope that they will think again, because as I said earlier on, it's to their benefit. Знаем, че към момента палестинската страна е отхвърлила тази сделка, но се надяваме тя да размисли, тъй като, както казах в самото начало, това е в техен интерес. Now regarding the Arab League, I sincerely do not know what it stands for today. А относно Арабската лига, нямам идея какво е тяхната позиция по въпрос. What is important to outline that Arab countries have expressed support for this peace plan. Това, което е важно да се подчертае, е, че арабски държави са изразили своята подкрепа за тази сделка. Three Gulf countries were presented at the ceremony at the White House by their ambassadors.
Три страни от залива бяха представени чрез своите посланици на откриването на тази сделка. Namely Bahrain, Oman and the UAE. По-конкретно Бахрейн, Оман и Обединените арабски емирства. Moreover, several Arab countries, including very important ones like Egypt and Saudi Arabia, have expressed their support for this initiative. Също така няколко арабски държави, като Египет и Саудитска Арабия, открито заявиха своята подкрепа за тази сделка. The foreign minister of the OU of the has stated in no unclear terms that whenever the Palestinians lose an opportunity, they lose. Външният министър на Обединените арабски емирства ясно заяви, че когато палестинците губят възможност за преговори, те губят. Whenever they say no, they lose. Всеки път, когато кажат не, те губят. Преди една година в Бахрейн се проведе първата среща, на която беше представен финансовия пакет, който трябва да обезпечи сделката на века. Може ли по такъв начин да се реши този въпрос според вас? There's no doubt that the financial dimension is of crucial importance for the success of this initiative. Няма съмнение, че финансовият аспект от тази сделка е изключително важен за нейния успех. The Palestinians will receive a huge package of investments to the tune of $50 billion. Палестинците ще получат огромен пакет от инвестиции около 2,5 милиарда долара. This will help them to jumpstart their economy. Това ще им помогне за много силен старт на тяхната икономика. To create a million jobs. Да създадат милиони работни места. And to increase the GNP drastically. И да увеличат вътрешния си брутен продукт. We hope that the Palestinians sees this opportunity also from the economic dimension, because we want them to be prosperous. Надяваме се, че отново искам да подчертая, че се надяваме, че палестинците ще се възползват от тази възможност, защото ние искаме те да просперират. Европейския съюз и Русия, господин посланник, реагираха доста негативно на предложената сделка на века. Как възприемате техните позиции? Well, I know that a declaration was made by the European Union stating that they would have to study the peace deal. Знам, че има декларация от Европейския съюз, в която се казва, че те трябва да се запознаят в дълбочина с предложения план. When you have Arab countries that are saying that this is a good deal, a good start for negotiation, then we also expect the Europeans to be on board. Когато имаме арабски държави, които се съгласяват, че това е добра сделка, ние очакваме Европейския съюз също да подкрепи тази сделка. And use their clout vis-a-vis the Palestinians to have them engage with us. И да използват това, за да могат да ангажират палестинците с тази сделка. Regarding the Russians, I believe they also said that they were studying this plan, and I hope that they would also assist in bringing the Palestinians to the negotiation table. Относно Русия, те също казаха, че ще проучат за дълбочина сделката и също така се надявам, че и те ще използват своето влияние, за да може да Палестина да участва също. И накрая, каква е общата ви оценка в крайна сметка за сделката на ЕКА, която предложи американския президент господин Доналд Тръмп? I think it's a very good deal. And as I said, is a win-win situation for both sides. Мисля, че е много добра сделка и, както казах по-рано, смятам, че е печеливша ситуация за двете страни. And it addresses the interests of both sides. И адресира интереси и на двете страни. Благодаря ви, че бяхте гост на телевизия Европа, господин посланник. Thank you very much.
Сега продължаваме разговора с колегата Николай Кръстев, който взе двете интервюта вчера с посланика на Палестина, у нас днес с посланика на държавата Израел. Е най-важните изводи какви са ще се намерили в крайна сметка една пресечна точка между държавите, за да може тази сделка на мира да стане факт или по-скоро противниците са повече, отколкото тези, които я одобряват към момента? Надяваме се, че след 71 години, когато беше взето решение в ООН да бъдат създадени две държави на територията на Палестина и на Израел, да се реализира в крайна сметка. Но дали това ще стане толкова бързо и толкова лесно, честно казвам, аз не съм наемал да правя тази прогноза по простата причина, че нещата не изглеждат нито толкова лесно, нито толкова така перспективно. Но ми се иска само няколко думи да кажа за самият план. Може би да обърнем внимание, ние в медийното пространство го наричаме сделката на века, както беше обявено, разбира се, от Съединените щати, но истинското му име е много интересно. Нека само да го цитирам. Чрез мир до просперитет, визия за подобряване на живота на палестинците и израелците. Така са го нарекли Съединените щати. Абсолютно, да. Но това е така идеята, в крайна сметка, да се освободи икономическия потенциал, да се даде възможност за решаването на този основен проблем, като се постави акцент върху инвестициите, които могат да подобрят в крайна сметка здравеопазването, общинските институции, общинските възможности, които ще имат палестинците в отделните райони, където ще могат да създадат своя държава, защото и посланика на Израел, господин Йорам Елрон, каза, че това е възможност за израелците да получат, за палестинците, простете, да получат възможност да имат своя независима държава. Иначе това споразумение дава възможност и за свободната търговия да се сключи директен договор между Палестина и Съединените щати. Също така възвръща в дава живот на една стара идея, Газа да се превърне в международно пристанище по идеята на Сингапур. Казвам тези всичките неща, за да обясним на нашата аудитория в крайна сметка, че идеята е чрез икономика да се постигне някакъв вид икономическо помирение. Това е нов термин, нещо, което сега в международните отношения чрез икономиката толкова категорично не се е правило. Икономическо помирение, да, което трябва да постави по нов начин нещата на картата. Другият въпрос е обаче, че за да има икономическо помирение, трябва да има политическа стабилност. Ние не знаем какво ще стане в края на годината в Съединените щати. Знаеш, там предстоят президентски избори. След един месец и малко ще има пък в Израел трети поредни парламентарни избори за една година. Дали господин Нетаняху ще продължи да бъде министър-председател на Израел или ще отиде в затвор, и това също не знаем как ще се развият нещата. Както и не знаем, разбира се, дали лидерът на палестинците, господин Махмуд Абас, ще продължи да бъде на своето място. Все сложни процеси предстоят от тук нататък. Това, което казва посланник Елрон, в крайна сметка, че се надява това да е win-win, печеливша за двете страни ситуация, предстои да видим доколко е така. 4 години не са малко като време, дано палестинците да бъдат убедени в крайна сметка. Аз лично не съм те в момента са убедени в другото, да. В другата крайност, защото и те и Иран, разбира се, казват, че никога няма да допуснат тази сделка да се осъществи и да стане факт. Отделно ти зададе този въпрос. Русия и Европейския съюз така също наблюдават скептично. Те са основните елементи в тази, да кажем, близко-источна игра. Европейския съюз дава огромни средства, с които финансира палестинската автономна власт, финансира изграждането на тези институции. Полицейските органи ги финансира именно чрез редица европейски програми. Има европейски полицейски инструктори, които са на територията на Западния бряг, които обучават много млади палестинци. Обаче рискът е иранският фактор. Какво става от тук нататък с иранския фактор в Близкия изток? Защото това е ключовия момент. Ако Иран се оттегли и бъдат оставени палестинците сами да преговарят през Съединените щати, чрез Европейския съюз и чрез Израел, дори ако искаш, може да бъде намерено като че ли едно решение в този въпрос. Рискът обаче е много сериозен, ако продължи да се запази това статукво, което в момента наблюдаваме. Истината е, че
статута на Йерусалим ще бъде и занапред ключов. Все пак това е един световен център, в който се срещат три религии. Юдеизма, християнството и исляма. И някакси, както казва посланник Ахмад Ал-Мадбух, да го подариш само на едната страна, не вдъхва особено доверие. Дано това да води до някакъв вид стабилност, но просто предстои да видим как ще се развият там нататък нещата. Но икономически погледнато, този план има надежда да решат нещата. Въпросът е само обаче дали този акцент, който се търси чрез икономическата нормализация, икономическото помирение между палестинци и израелци, е намерен в точния момент как да се случи и как да се реализира. Има много въпросителни, да, свързани с вътрешно-политическата ситуация в държавите, които са свързани по един или друг начин с този конфликт. Ти виждаш ли алтернатива на този така наречен мирен план, защото сделката на века, както я определи самият американски президент, е дълго търсена. Има ли алтернатива, която да можем да видим към момента, да се насочим към нея? Алтернатива на мира не трябва да има. По-добре наистина да се преговаря, по-добре наистина да се водят 100 години преговори, отколкото един ден война в крайна сметка. Но това, което трябва да кажем не да в този момент е, че 5 мирни плана, 5 идеи за решаването на арабо-израелският конфликт имаше през тези 70 години. И тези 5 идеи не бяха приети в крайна сметка. Спомняш си, нека само да припомним плана от Осло, който визираше създаването на палестинска държава или поне крачките, които трябва да доведат в крайна сметка. Или пък плана на Балфур, който беше създаден преди близо 70 години. Или пък израелската, как го кажа, израелската карта от 2003 година, която също даваше възможност за реализирането на тези планове. Фактически нито един от тези планове не беше прият. В крайна сметка трябва да се седне на масата и наистина да се преговаря сериозно. Палестинската страна трябва да седне на масата, да преговаря с израелците, трябва да бъде привлечен потенциала на квинтета. Това са 5-те държави от Съвета за сигурност на ООН. Да се търсят ресурси. За момента обаче изглежда като че ли са необходими много сериозни компромиси от всички страни. Много сериозни компромиси. Абсолютно, да. Това припомни господин Мадбух, посланика на Палестина, казвайки, че са направили една много сериозна крачка още преди време, предлагайки исторически компромис. Именно източен Йерусалим да бъде столица на бъдещата палестинска държава. В плана на господин Тръп това не го виждаме. Той предлага Абу Адис да бъде столица, друго място, което като че ли още повече напряга допълнително картината в Близкия изток, защото няма да видите нито един представител на арабска държава, който да се съгласи с този план поне официално пред камерите. Докато са запалени прожекторите, всички ще говорят, че са на страната на палестинците. Но в неформален план обаче, и това, което чухме и от посланник Йором на Израел, той каза, че всъщност няколко държави от залива вече са така дали своята благословие за този план, защото фактически проблема в Близки изток вече не е този най-стар конфликт, който ние наблюдаваме повече от 70 години. Проблемът днес е влиянието на Иран в Близкия изток и търсенето на нови варианти за решаването на този конфликт. И отново да повторим, вероятно от голямо значение са и изборите в Съединените щати, които ще се проведат през ноември тази година. Точно така. Защото това е планът на Тръмп, както неведнъж казахме. Да, Джаред Кушнер, да, предстои да видим как ще мине той в Съвета за сигурност, защото и там ще бъде представено закрито заседание. Ще видим как основните играчи в Съвета за сигурност ще реагират по него. Франция, Русия, безспорно това ще има своето значение. Европейски съюз вече направи своето изявление по темата. Наистина важен период предстои през следващата една година пред плана на господин Тръмп. Да видим дали той наистина ще се реализира. Добре, много ти благодаря за този анализ. Журналистът Николай Кръстев беше мой гост. Европа сутрин продължава с новините в 9. Останете с нас.